Ние разчитаме, че ще преодолеем недостига на подвижен железопътен състав, след като пристигнат новите моторисни влакове, които са по плана за постоянна устойчивост. В момента все още ползваме старите чешки машини, които са капитализирани, се използват, тъй като голяма част от влаковете са ни вагони и локомотиви. Често се случват аварии, повреди по железопътната инфраструктура, дали се чупат пантографи, дали някакви други паднала скална маса и така нататък. И естествено всяка една железопътна компания не може да разчита на точния брой локомотиви, тя винаги трябва да има резерв. Така че към този етап, към днешна дата, тези локомотиви, тъй като те са нови, сигурни, ние ги ползваме максимално в графики за движение на влакове, почти не ги спираме. За сметка на това, пък в случай, че се получи някаква повреда и недостиг, случва се, графика е ежедневен, случва се такива моменти и се включват и старите. Естествено, не можем да се откажем от тях на този етап. Новите моторисни влакове, за които споменахте по плана за възстановяване на устойчивост, кога ги очаквате, на каква стойност са? Аз не бих искал да говоря по тази тема, защото те са изключен договор между Министерството на транспорта и съответните компании. Ние ги получаваме на базата на това, че сме изключили договор с Министерството на транспорта за осигуряване на услуга за обществен достъп. Очакваме през март месец, в края на март, да започнат да пристигат Шкодите, които са 25, те са договор 20 плюс 5, ако не се лъжа, допълнителни, които се сключиха. Така че очакваме да започнат и в края на август би трябвало да пристигнат всички. В същото време очакваме и Алстом да започнат да доставят своите моторисни влакове. Така че като стойност, сега всичко това е общо достъпна информация, не може да се прочете, като стойност тъй като там се включи и дългогодишна поддръжка на тези, така че може да се види, не искам да цитирам цифри и така. Последно, тези 25 локомотива на каква стойност, след това може да го кажете вече, според договора? Да ви кажа честно, каква стойност? Първите май бяха 91 милиона. Да, сега бяха включени заедно с поддръжката, просто има особеност на договор, 89 милиона мисля, че беше, но не искам да цитирам цифри, поради просто причина, че пак казвам, те са стойността на локомотива едно, поддръжката включва допълнителни разходи, които са включени през годините, така че... Добре. Само не казахте кой район ще обслужва? На този етап, този локомотив ще обслужва района цяла България. В смисъл ще се прецени къде ще се пусне, в кои влакове, най-вероятно ще бъдат дългите влакове между София и Варна, София и Бургас. Не мога да ви кажа в кой график ще го включим директно утре и други ден. Впоследствие, в зависимост от това как ще се за 2027, се надявам да остане при нас, тъй като част от тях са предвидени за новите превозвачи. Частните? Точно така. Значи така е записано в договора. Каква част от тях са предвидени за частните? Доколкото се спомням, 6 от тях ще отидат. От тези 25? Точно така. От тези последните 10 по-скоро. От последните 10, 6 ще бъдат при частните? Да, 3 за северния лот и 3 за южния лот. Това е един етап, който завършва с последния локомотив, който се доставя по сключен договор между БДЖ Пътнически превози и ДЗТ Сименстром. Договорът беше реализиран поетапно и с него националният железопътен превозвач вече може да се похвали с 25 локомотива. Днес представяме и последната машина по този договор. Това е конкретен, видим резултат от последователна политика за обновяване на подвижния състав на дружеството с съвременен, модерен, енергийно ефективни и надежни решения, които са предложени от SmartTron. Локомотива SmartTron вече са основна част от тягата по най-натоварените направления в страната. Те осигуряват по-висока експлоатационна надежност, по-добра предвидимост за графика за движение на влаковете и по-добри условия за работа на локомотивните бригади. За пътници това означава по-стабилна и качествена услуга,
а за дружеството бе по-ефективна организация на превозния процес. Днес обаче не представяме просто един локомотив. Днес представяме локомотив, който е на името на Васил Левски. И именно поради това сме в град Карлово. Решението на новите 10 локомотиви да носят имената на български възрожденци е осъзнат избор. Ако първите 15 машини по договора бяха наименовани на български ханове, то новите 10 се насочат внимание към личности, които поставят основите на модерна и демократична българска държавност. Васил Левски е символ на организираност, дълновидност и стратегическо мислене. По-малко известен, но показателен факт е, че той ясно разбира значението на железниците като фактор за икономическо и обществено развитие. Съществуват исторически сведения, че при свои пътувания използва железопътния транспорт още от най-ранните години по нашите земи. Това създава естествена връзка между апостола и железница. За нас е важно историята да остава не само в учебниците, а и чрез имената на тези локомотиви тя става част от ежедневието, когато пътуват хиляди хора из страната и напомнят за ценности, в които е изградена България. Благодаря на община Карлово за съдействието и гостоприемството. Благодаря на всички гости за това, че този ден тук вие намерихте време да отчетем почет и уважение към апостола и съответно да приветстваме най-новата придобивка на БДЖ пътнически превоз. Благодаря. Приветствам пускането в експлоатация на новия локомотив, който ще носи името на Васил Левски. Този акт има дълбока символика, особено в дните след отбелязването на 148 години от освобождението на България. Това е израз на признателност към великото дело на апостола и към ценностите, които ни обединяват. Днешният локомотив е последният по договора за доставка на 10 електрически машини, а с неговото въвеждане в експлоатация локомотивите от серията Smartron достигат 25. Бих искал да подчертая, че в качеството ми на заместник-министър пред Министерството на транспорта и съобщенията стоят неотложни и важни задачи за изпълнение и сред тях е отговорното отношение на разходването на публичните средства. Както и министър Исмаилов вече заяви, предстои цялостен анализ на дейността в системата на транспорта и съобщенията, като целта е да се ускорят процесите в работата и да се повиши ефикасността. Убеден съм, че с последователност, професионализъм и ясна визия ще продължим да развиваме железопътния транспорт като надеждна и модерна услуга за всички пътуващи. Благодаря за вниманието. Всички ние очакваме с нетърпение обновяването на подвижния състав и на железния път на българските държавни железници, защото ни е ясно, че съвременна икономика, съвременни комуникации без сигурен и качествен ЖП транспорт няма как да има. Затова приветстваме вашите усилия и имате нашето насърчение да продължавате да работите в тази посока. Желая ви успех. Да добавя това, което каза господин Ангелов. Левски, освен че е използвал железопътния транспорт, едни от най-активните и най-отговорните участници в революционните комитети, които създава Левски, са служители на тогавашните железници, макар и не собственост на България, защото не сме имали държавност. Така че аз искам да пожелая успехи на всички, които работят в българските държавни железници и те да имат по-комфортни условия за работа и по-голяма сигурност. За нас е чест, че откриването и представянето на този съвременен локомотив е в Карлово. Това е знаково
и ние ще предадем този знак на нашите съграждани. Благодаря, желая успех и не се съмнявам в него, защото това е пътя, друг няма. Народ на Господа да се помоли. Господи, помилуй се, спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Брати и сестри, едно време учихме, че артериите на държавата са железните линии и наистина е така. Помолихме Бог да благослови този ваш благословен успех, защото трябва да се развиваме и да бъдем устойчиви в това отношение. Помолихме Бог да благослови всички, които са се потрудили на това нелепо поприще, за напред така да имате Божията подкрепа и Божието благословение за по-доброто на живеещите в нашата родина. Честит благословен празник на всички. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш, гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш. Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черня рубиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи, аз видях черно висил. И твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно, зловещо, псета и вълци бият в полята. Старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб с кръв на сърцето. Вечерят ми да шепва приказки за стари времена. Слушам ме, сърцето трепва, бе той зад моята страна. Минала през бури и неволи, падала и ставала
Ангел Ангелов се казвам, началник на ремонт на локомотивна депо София. Господин Ангелов, обяснете ми спецификите на новия локомотив. Специфик нови локомотив са, че кабината, която се намираме на локомотива, е изцяло херметически затворена, климатизирана кабина, с които са намалени до 99% външните фактори, които влияят на здравето на машиниста. Тихо място е, зимата е топло, лятото е прохладно, от климатик се отоплява и се охлажда. Има система за видеонаблюдение, която позволява на машиниста да наблюдава чрез странични видеокамери назад движението на влаковия състав. Отделно има монтирана система за видеорегистратори, които заснемат движението на влака напред, и камера в кабината на машиниста, която заснема действията на локомотивната бригада по време на тяхната работа. Така, локомотив е съоръжен с Европулт по изискванията, които са седалката на машиниста е с пневматично окачване, удобна, с подлакътници, регулира се по височина, подът също се повдига, локомотив е съоръжен с подово отопление, с обдухване на стъклата, чистачки с функция за измиване на стъклата, и това е, че е изключително много надежден за експлоатация, за обслужване на бързи и пътче скила, както на далече, така и на близко разстояние.